Здравейте на всички! Предния път на изгониха от този плаж, казаха да дойдем по-късно, сега дойдохме по-късно малко, да видим дали ще не изгонят пак. Ще ви покажа сигналите накрая. Който е гледал предния епизод, халката, по-предния, халката излезе сребърна, за съжаление. Не знам кой са жени с сребърни халки. Криза. Това е криза, истинска. Преди ги именувах епизодите първи, втори, трети, сега се отказах. Може би не е лоша идея пак да почна да имат номера. Първия сигнал, добре, не е злато, сребро ще е сигурно, ама дървото на живота. Иначе дърпа, водорасли, мътно, очаквах да е по-добре време. Няма хубава видимост. Yeah, can't fool flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Това са сигналите от днеска. Искам да се оплаша, че се работеше изключително трудно. Морето беше като пералня, мътно, антената не се вижда къде е. Трябва да си представям и много по-трудно се вади сигнала, отколкото като виждаш на дъното в прозрачна вода, къде ти е антената. И така, още първия сигнал, съвсем сериозно, обаче даже не е сребърно. Много е леко, много е бяло, среброто посивява в морската вода, дори да е изгубено скоро е много леко. Няма никакъв печат, никаква маркировка, някаква тиникийка, иначе е красивичко. Това е дървото на живота, който не знае. Още една количка, там е втората от един предишен път, стават две комплект. И това са сигналчетата, 2 по 2 евро, и това е беличко, даже мога да си го пусна в портмонето, и 1,50.